Здравейте всички, аз съм Върнам 9.61 и днес ще говорим за новият апдейт на Counter-Strike Global Offensive. Апдейт излезе на миналата седмица горе-долу, преди... Да, излезна ме вероятно... Ще ви кажа защо кога. На 13 излезна апдейта и какво включва за тези от вас, които все още, които играят Global Offensive, обаче все още не са го схванали. Новият апдейт включва къстъм айтеми за играта, които можете да печелите, докато играете компетитив или другите гейм модове. Играта в края на всяка цяла игра, не на всяка врътка, ми докато свърши цялата игра и сменя мапа, раздава няколко айтема случайно, на случайен принцип на някой от играта, нали, от хората, които са вътре в сървъра, и печелите някой айтем, който разбира след това можете да продадете в маркета или да си го оставите, да си го използвате за вас. Вие си избирате, също така дропва и кутийки, които трябва да ги отворите, като си купите ключ от маркета, с който, нали, отключвате кутийката и ви пуска някой айтем. Така, тук в момента са моите оръжия, които ги гледаме. Това е SG553, което съм го купил. Това е скаут или пилишкия, както всички му викат. И това е моето любимо AOG Hot Rod, което струва доста като за оръжие. Това тук ми е Payback иконката, значката. Можете да си вземете Payback маповете, на които да играете от ето тук. И парите отиват за всички хора, които реално правят мапове за CSGO, така че е добра кауза. И тук са вече двете дефолт оръжия, които играта ви ги дава, независимо дали сте играли и независимо дали си купувате нещо. Просто само ако имате играта, играта ви ги дава тези неща. Едното е M4A1S. Интересното при нея е, че тя е по-различна от обикновената M, която имаше по-рано в играта. При нея добавиха заглушител и също така няма 30 куршума в пълнителя, има 20, което е малко странно и малко досадно. Но все пак се свиква и е много, много по-тиха и много по-добра за контртерористите. И тук вече добавиха USP в играта крайно време, защото до сега контртерористите използваха оръжието P2000, което беше дефолт, нали, тяхно оръжие. Сега вече има USP, което може да си го използвате, ако ви трябва. Има си заглушител, по дефолт може да махнете заглушителя, разбира се. Но си е доброто старо USP, което е много добро и с заглушител наистина е доста имбаво. Това сега е тук от играта нещата, които са апдейтнати. Тук можете да си разгледате всичките оръжия, да видите колко са им цените и така. А като отключите някое оръжие, как да си го сложите, за да играете с него? Да речем, че това просто е някакво странно оръжие. Тук би трябвало, като си го сложите, да има бутон Use on CT or Terrorist Team или нещо такова. Просто го натискате и ви го добавя. И тук трябва да има вече тикчета, ето виждате. Ако има две тикчета, го използвате за двете отбора, ако имате едно тикче, го използвате само за един отбор, съответно, ако оранжево за терористите, кое синьо е за контртерористите. Но да, AOG-то е само за контртерористите, така че нямам избор, SG-то също само за терористите, така че нямам избор. Това скаута е и за двата отбора, между другото е много красив този скаут, така че да. Сега ще влезна в маркета, за да обясна и там нещата. Така, ето в момента сме в маркета, влезнах през играта доста хитро. Можете просто да натиснете Marketplace, ще ви отвори маркета. Доста удобно. До това тук са айтемите за играта, които го виждате. Това са кутийките, за които ви говоря. Те ви дропват определени айтеми, сега ще ви покажа. Ето, тук пише айтемите, които може да ви дропне. Нали шанса да ви ги дропне, нали, някакъв такъв случайен принцип. Или някой много rare айтем може да ви даде, което разбира се, шанса му е, разберете, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 оръжие, нали, шанса е приблизително 7-8%, нали. Демек е почти невъзможно да ви се падне. Това е също друг крейт, който пък дропват други айтеми и други неща, виждате. Предполагам, че ще добавят нови крейтове, няма да са само тези за сега. Така, тук вече са килвете, един е 1.50, другия е 1.51, доста добра цена като за килове. Аз честно казано бих си купил един, просто за да пробвам да видя какво дропват кутийките. И тук вече са оръжията, които виждате не са кой знае колко скъпи. Виждате, че ето, първоначално играх с такова AOG в играта, то беше даже по-скъпо. То е 51 цента в момента в маркета, но цените постоянно спадат, така че не се притеснявайте, ако искате да купувате нещо.
тук ето това е SG е много хубаво, ултравиолетово красиво е. Сега се чуи такъв смисъл от купуването на скиновете. Ми, честно казвам, няма огромен смисъл, ако купувате просто такива обикновени скинове. Но изглежда някакво по-хубаво и някакво хората ви се кефят повече, ви се кефите повече. Не, кой знае какво. Просто само визуална утеха, само визуално наслаждение е. Но разбира се, има и оръжия, които... сега ще ви демонстрирам. Ще ви покажа, няма ви демонстрирам по-скоро. Нали... имат някаква допълнителна функция. Вижте, че калашника струва доста, смисъл 3 евро, 4 евро, 15 евро калашник. Аз честно казвам, никой не бих дал 15 евро за калашник, но това е, нали, лично мое мнение, не знам вие дали бихте дали. Но има доста версии на калашника. Виждате, цели някои страници има, даже продължават нататък. Та, ето ги оръжите, за които ви говорих, стат трак. Те са по-специални, виждате, че това струва 64 евро, но това е само при калашника, защото калашника е много надценено оръжие, така че е нормално да струва толкова пари. Ножовките тук струват по 80 евро и повече, даже, така че не се притеснявайте. Та, какво прави това нали, оръжие? То ви пише точно колко пъти сте убили някой с него и си го пише в стат, след това мога го продадете и би трябвало да бъде по-скъпо или нещо такова, но ви пише колко хора сте убили, това е якото. Тук имаме други калашници. Исках да ви покажа, нали, използван калашник, който има допълнително към него килове, но явно тук в момента няма. Също ще ви покажа алгието, което аз съм си купил. То в момента струва 4,50 евро. Уоу, доста! Честно казано, доста струва. Така че, честно казано, в момента бих продал моето алге абсолютно задължително. Така че, да, това е всичко от мен. Аз го взех на по-евтин, беше към 3 евро, но съм му се дигнала цената. Така че, да, това е всичко от мен. Дано да ви е харесало клипчето, дано съм обяснил всичко разбираемо за CS Global Offensive. Ако не сте купили се още, ако не сте пробвали, задължително отделете няколко лева. Беше на намаление, сега на лятната разпродажба струваше 5 евро с всички други CS-ове общо, което беше много добра оферта. Това само 10 лева за всички CS-ове, създавани някога. Не са всички CS създадени някакво, но 1.6 Condition Zero, Condition Zero Deleted Scenes, Source и тази. Нали, не, без 1, 2, 3, 4, 5. Без най-първоначалните деца модове за Half-Life, само да обясня, нали? Така че, да. Мисля, че това е всичко. И, нали, както ви казах, просто трябва да пробвате играта. Наистина много добра. Не е като Team Fortress, защото вероятно това ви... тези оригинали, начинът на използване и просто визуалната им утеха може би ви мяза на Team Fortress, но повярвайте ми, не е така и е много по-забавно. Има доста стратегия в играта, доста стратегия трябва да се вложи в нея според мен. И да, това е като цяло от апдейта. Дано да ви е харесал на тези от вас, които са играли, тези от вас, които не са играли, нали, казвам, препоръчвам да пробвате. И така, ако някой ден се засечем в Steam, просто джойните се в някоя моя игра и цъкайте. Нали, вероятно игра компетитив няма да може да се джойните, но все пак. Така че, да. А и ако може, не ми спамете да игра за вас, защото аз игра, нали, просто си пускам рандом игри с компетитив или играем с Химито и другите. Така че, да, просто ако може да се джойните в моя игра и не ме канете да игра в ваши, ако може, нали. Благодаря ви предварително. Така че да, ако се чуете, нали, кое е най-якото нещо тук, просто искате Find Game, Competitive и цъкате. Deathmatch е, нали, Respawn, Arms Race като Gun Game, Demolition е като Gun Game, но малко по-различен. И Classic Casual си е класик. Така че да, това е. Много ви харесало клипчето и ще се видим съвсем скоро и кажете на какво да снимам. Между другото, чао!